Колеги, сега започваме втората част на урока ни и искам да ви кажа, че това е така наречения сбит преразказ, който тук има мои колежки по литература, знаят, че се използва за резюме по-нататък в знанията им, независимо, че става дума за художествен текст. Това е възможност кратко в тая ера на дигитални технологии да се представи иначе голямото съдържание от 100 новели, 10 дни, по 10 разказа на 10-те човека. Нека някой да каже от класа, докато стои още този първи слайд, преди да почне да се чете на италиански, всъщност какво представлява Декамерон книгата? Какво се случва за тези 10 дни? Каква е обстановката в Италия по това време? Хайде, за да не губим време. Тина? Кръстенето Декамерон, тъй като се разказва за 10 дни, в които 10 млади човека се събират в замък. Така, извън градът. А защо бягат извън града? Тъй като в градът има чума и вечер курят телата. Така, искат всъщност да избягат от какво, Тина? От заразата. Да, и от духом от какво искат да избягат? Освен физически от заразата, каква е атмосферата в един град, в който има много страшна болест, която се разпространява ужасно бързо? Може би от реалността. Точно така. Така, давай. И те са всъщност 3 момчета и 7 момичета. Така. И всеки ден се избира по един главен, който да избира за какво да говорят. Тема, т.е. на вечерта. Да. Така. И всички разказват по един разказ. То стават 10 дни, затова е Декамерон. Думата имам предвид като произход в заглавието. И сега имате пред вас, колеги, българския текст. 4 слайда ще вървят. Аз очаквам 4 момичета, една след друга, да прочитат на италиански, защото те наистина направиха, заедно в часовете направихме сбития преразказ на български език, след това те преведаха и бяха много добри. Слушам. Кой ще прочете първия слайд? Sposarsi con una povera contadina di nome Griselda. Lei è d'accordo di seguire tutto quello che suo marito vuole. Lui la mette sempre a dura prove. Per vestire il suo abito da sposa lei deve spogliarsi nuda nella strada. Subito dopo il matrimonio Griselda si trasforma in un'aristocratica e tutti sono meravigliati della sua gentilezza, delicatezza e maniere nobili. Nascono due figli, una bambina e un bambino, ma Gualtieri non smette di inventare delle altre prove per sua moglie. Lui manda i bambini in una città vicina e dice a Griselda che li ha uccisi. Lei accetta senza protestare la volontà di suo marito. Brava. Poi, Deni. Passano alcuni anni, Gualtieri inventa l'ultima prova più crudele, le dice che ha ricevuto il permesso di divorziare con lei, perché lei è indegna per lui. Griselda risponde che ammette tutto e andrà via nuda, perché è venuta vestita con l'abito da sposa. Lei gli chiede di darle almeno una camicia e i suoi amici lo convincono, Griselda va via. И последния. Gualtieri capisce che sua moglie ha superato tutte le prove con dignità. Lui va nel suo paese per farla tornare a casa sua come domestica, mentre lei serve la cena a Gualtieri e alla sua nuova giovane moglie. Lui scopre la verità che quest'ultima è la loro figlia. И сега започва анализа, както виждате от слайда, защото
тази, и не само тази, разбира се, новела, но избрахме тази, за да можем да покажем всъщност какво е ренесанса в човешките отношения и за да го направим, е хубаво най-напред да кажем всъщност във всеки един разказ, във всяко едно повествование, какво представлява конфликт. Защото той държи всичко. Тоест в този разказ, в тази новела, думата е новела като разказ, имам предвид, че постепенно тая дума започва да се използва и в жанрово отношение, но по-късно. Така, кой и кой спорят за какво според вас в тази новела? Диди? Основният конфликт в новелата е това, че един богат аристократ се опитва да угоди на приятелите си, като се ожени за някое момиче и той се жени за момиче от съвсем различен произход. Така, т.е. той е какво? Момичето. Селянка е. Така и е много? И е много бедна. Бедна, точно така, в сравнение с нея. Така, добре. Но всъщност той не просто задоволява каприза си, защото има външна причина за него да реши да се ожени за това момиче. Кое е това, което го потиква? Изи? Тя е много красива. Така, тя е много красива и всъщност има едно подробно разказване в това как неговите приятели се ангажират, защото той ги мори да направят един прекрасен туалет сватбен и както видяхте, сватбата се случва на улицата. По повод на това, че творбата е написана в края на 14 век, всъщност какво представлява тогавашния брак? Не го наричам граждански, защото той не е точно такъв, от сегашна гледна точка за Гризелда и за съпруга ѝ. Тоест, как се случва? Кои са така наречените свидетели или кумове, както ги наричаме в българските традиции? Дени? Така, т.е. той казва, аз те взимам за жена, ти ще ме вземеш ли за мъж, точно това, което се случва и сега във всички ритуали, и в гражданските, и в християнските, а предполагам, че и в другите религии. Така, и от тук нататък започва ужасното поведение, поне от моя гледна точка, на съпруга с неговата жена. Защото за да си облече сватбената рокля, на какво е принудена тя? Мария? Събличат я чисто гола пред всички хора на улицата. Така, той казва да се облече, нали, никой няма съблича на сила, така и тя остава чисто гола, за да сложи сватбената рокля. От тук нататък, момичета и Ивана, какво започва да се случва в техните отношения? Тоест, как вървят тези изпитания, през които преминава Гризелда като тогавашна съпруга? Кой ще каже? Изи? Първо взима първото дете, след това взима и второто дете. Така. Като на нея казва, че ги убива. И тя как реагира? Нека някой друг да каже. Как реагира на това и как би трябвало да реагира на това съпругата? Слушаме? Да. Дени? Тя казва да прави каквото иска, т.е. тя му се противопоставя, а не прави. Как му се противопоставя? Чрез нейния изказ, да. Значи, веднага започват двата плана, Валя е права, двата плана в начина по който се говори и начина по който ние усещаме нейното чувство. Това не беше дадено с битие преразказ, защото не е възможно. Но жената с сълзи, разбира се, като всяка майка и не само с сълзи, това, което не виждаме, не може да бъде изразено по никакъв начин, от нито едно изкуство, но тя всъщност безумно страда. Защо обаче се подчинява в края на 13 век, на 14 прощавайте, съпругата на съпруга си? Марина? Защото по това време глава на семейството е бил мъжът. Така, и Божана какво е трябвало да прави само жената? Какво й е било позволено? Да домакинства още. Така, а можела ли да се противопоставя дори с думи, примерно, най-малко? Не, точно така. Тоест, в така нареченото патриархално тогава общество, в неговите корени по това време, исторически имам предвид, всъщност жената, може ли да я наречем, че е личност от гледна точка на 20 век, 21? Не, точно така. И всъщност, какво се случва до края на новелата с тази жена? Тя по някакъв начин успява ли да преодолее с поведението си на първи и с чувствата си на втори план и с начина по който говори със съпруга си, особено в последната сцена, да преодолее
това, което обществото исторически е дало като роля. Успява ли да стане повече от една обикновена средновековна съпруга, ми е въпрос? Марина? Успява. А къде е Хриси? Тя отсъства, защото Хриси имаше, има две христини в класа, Хриси имаше много специално мнение, когато обсъждахме тази новела. Давай, Хриси, кажи всъщност какво прави Гризелда от началото до края на новелата? Как доказва хуманистичното начало на тая епоха на Ренесанс? Гризелда от началото, откакто съпругът ти започва да й поставя изпитания. Изпитания, точно така, и то много страшни, нали? Да. Събличането е само първото от тия страшни изпитания, така? Тя остава непоплатима, заради което накрая в новелата тя всъщност е възнаградена за... Точно така. Възнаградена е за това, че успява да вмести в себе си две в едно, както казваме. Тоест, хем да живее по правилата на тогавашния морал и на тогавашните нрави изобщо, хем в същото време да получи, извинявайте, но така използвам по-груб израз и глагол в случая, децата си живи и здрави. Всъщност, за да завършим сюжета, преди още един-два въпроса да ви задам по повод на смисъла на това тази новела да е последна в Декамерон, защото и това не е маловажно от страна на автора, да кажете, в крайна сметка бил ли е влюбен според вас този аристократ в Гризелда? Тоест, връщам ви към началото. Само защото му е харесала, се е оженил външно и се е радвал, разбира се, на хубавата жена. След това обаче, какво ние дори го направихме в сбития преразказ с едно-две изречения, какво е започнал да разбира за тази жена? Аристократ. Изи? Тя всъщност не е просто селянка, тя успява да се държи уважително към него, към неговия начин на живе към хората, държи се като аристократка и тя. Значи всъщност произхода определя ли Гергана начина, по който човек живее нататък? Не, тя съвсем достойно казва, че може да бъде и на нивото на аристократ. Точно така. И затова всички негови приятели, включително и тези, заради които е била направена сватбата, т.е. те са били повода, не причината, разбира се, всъщност, Алекс, какво започват като отношение да проявяват към нея още в началото? Те я харесват, смисъл, уважават я, приемат я като господарка на дома още от началото. Точно така. И всъщност, защо според вас решава, защото това е, разбира се, авторска идея, да завърши автора Джовани Бокаччо точно с тази новела? Какво ето на вас като жени, колко века са минали от тогава? 6, 7 е започнал. Какво на вас ви казва той за вашето поведение и за вашите мечти, ако щете? Изи? Че произхода няма значение, че човек може навсякъде да отиде и да успее да се впише, стига да го иска и че може да бъде верен. Така, верен обаче на какво? На какво остава Гризелда вярна през цялото време? На себе си. На себе си. Божана, на тебе хареса ли ти Гризелда като поведение? Да. Ти начин ли би се противила на мъжа си? Те знаят, че аз така предпочитам провокациите, защото ние се учим на всичко в хуманитарните часове. Включително, предполагам, и по чуждите езици се изучава всъщност културата. Това показахме с този час. Културата на съответната епоха, на съответната държава, включително и на българската литература в по-нататъчните часове и години. Добре, сега може ли да кажем, че отдавна жената вече има друга роля в обществото? Да. Така, можете ли да си припомните едно произведение, което сте чели като малки, един роман, една книжка детска, която много прилича на приказка, в която съвсем съзнателно един, да го наречем принц, защото е малък по възраст, решава да стане беден. Алекс и Валя ще каже. Принца и просека. Така, там защо тръгва той тая идея и игра, Алекс? Защото един селянин не иска да разбере какво е да си кралска особа и обратното. Един аристократ иска да разбере какво е един ден да живееш като селянин.
Така, и какво се случва? Всъщност, какво разбира краля, принца, защото са мънички, нали, двамата, са деца, какво разбира принца за живота на бедния обикновен човек и в същото време какво разбира пък обикновения човек за живота на хората, които имат уж леки задачи. Кой ще каже? Божана, какво разбира принца, който е станал седенч, като е излязъл на улицата, примерно? Какво го дебни на улицата? Вози ли се с БМВ? В сегашната обстановка би се возили с БМВ? Не. А какво може да му се случи, като не се вози с БМВ? И, например, има сняг и се стопи снега. Как ще ходиш ти на училище, като се стопи снега в София? Божана, хайде! Божана се отказва, защото много хора има, иначе много упорито участва, като се разделя дори с телефона си в моите часове, за да участва. Значи, всъщност истината е, че разменяйки си ролята, какво разбират за другата страна на ролята? И двамата. Изи? Че живота и на двамата не е толкова лесно, колкото изглежда. Така, добре. И какво казва наистина принца за живота на обикновените хора? Какво разбира? В смисъл, какво си казва вътрешно? За това, че той е тежък. Така. Животът е труден и не, това, че имаш пари, не означава, че животът ти ще е по-лесен и обратното. Така, защото Валя всъщност той успя ли да се справи да се адаптира към улицата? Принц. Не, точно така. Така, а какво се случва с бедното момче, което става принц? Диди, високо. Свиква с това да бъде това, което не е. Така, но чак накрая, и то с някои от тези неща свиква, така, но в крайна сметка, всъщност какво означава думата хуманизъм? Защото виждате, че това е началото, Ренесанс е началото на хуманизма, а всъщност ние вече говорим за друга епоха, чрез принца и просека, говорихме и за нашата в някаква степен. Тоест, какво представлява употребата на тази дума? Какво е нейното съдържание според вас сега? Мария? Хуманно отношение към животните, хуманитарна акция, казваме. Чакай, тя ще каже. Да? Според мен да не бъдем жестоки. Така, т.е. да се отнасяме с едно човеколюбие към всичко живо, не само към хората. Нали? Защото това може и на нас да се случи, например. Точно така, т.е. да уважаваме животните, бозайниците или живота изобщо. Да уважаваме живота изобщо. Всъщност, Ренесанса избухва в Италия с всички тези, видяхте, произведения на изкуството. Аз ще направя в края на часа тази връзка, защото без предварително да сме се оговаряли, колежката ми каза, че ще бъдат показани скулпторите, снимки на скулпторите, най-известните. Но всъщност с това ще завършим. На какво се противопоставя избухвайки Ренесанса? Коя е предишната епоха, която не е разрешавала да се говори дори за голотата на жената, не е разрешавала да се говори за най-обикновените човешки радости, включително храната, в, разбира се, нейния вид с мярка и така нататък. Коя е епохата преди Ренесанс? Средновековието. Така, в Средновековието не случайно всички, вече разбира се след тази епоха, всички идеи са били в така наречените тъмни векове, поставени след това от критиците и на изкуството, и на литературата като част от това изкуство. Така че аз искам и от името на госпожа Йотова много да благодаря на 10-ти Б и да кажа, че всъщност смятам, понеже ме попита колежката експерт, дали това е по проект. Това са нашите хрумки, колежки, и всички ние, и учителите, и учениците, наистина с огромно удоволствие го направихме този час. Даже ви признавам, че има двама човека, които се чувстват много зле от учениците, но са останали по тяхно желание специално. И наистина заслужаваме, аз лично ви благодаря и ви прекрасно защото всички ние сме едно общо цяло и колегите имам предвид и искаме да създадем атмосфера, в която да си правим год часовете без извинение за жаргона, който употребих. Благодаря ви, сега ще бие звънеца.
И ви очакваме след това в утрешните и нататък часове с същия жар, независимо, че понякога са рано сутринта. Валя? Само да допълня и 10 Б, благодари за отделеното внимание и време. Това беше много. Аз искам да напомня на 10 Б, утре имаме репетиция за коледна песен, да не забравяме. Защото няма лабаво, както се казва на жаргонния диалект. Благодаря ви още веднъж и сте свободни.